Здравейте хора, аз се казвам Тервел и в този видеоклип ние ще играем Pedro Raconen The Backrooms. Да. Pedro Raconen. Ето, виждаш го. И трябва да бягаме. Да, бягаме. О май гад, каквото... Хора, нещо почва да ми се забива малко. Докъде е тука? О, не, умря! О, тук има морфа. Има Jumbo Josh, Huggy Wuggy, Cornface, Catnap, Dog Day и нормален. Аз ще бъда Jumbo Josh. Това звук, където е направо. Да, направо, това е много смешно. Окей, бягаме. Не, аз умех. Как? Бягаме. Бягай, Дългай! Искам да влизам! Окей, хора, аз сега ще бъда най-грозният морф, на очите и устата Huggy. Да. Този не е видял. Аз излизах сега. Да, ме е видяла. Бегам. О май гад, какво е? Да, сега го няма. Къде отишъл? Да, не е отива на туалетната нещо. Тук има ли туалетна? О, чакай, тук е. Арсен. Брат, този бакрумс е много малък. Много е малък. И в този бакрумс има само UGCs и Morphs. Чакай, какви геймата има? Cornface. Ако имаме един абонат и един лайк, ще играем Cornface. Да, обещавам. И сега нека да правим другия Cornface. Това ли е Cornface? What? Що крачетата му са като клечки? И защо изглежда така? Вътре. Какво това е? Аз я виждам окото.
Това е много грозно, но нека да я го видим. Бегаме, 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 бегаме. Бягаме. Бягаме. Бъп. Той го няма. Нека да бъде другия му. Не, тук е. Какво това е? Влизай, Догди. О, има Catnap. Кати, яп. Тук ще да ме бутне. Аз съм брат си тук. О, даже имам две брат. И сега нямам братя. Аз имам един. Аз съм Догди. Аз съм Catnap. Окей, нека да бъдем Догди. Брат, тук целият сервер е Догди. Догди даже як ли е нещо? Кажете ми на коментарите. Защото аз не знам. Dogdi from Poppy Playtime 3. О! О! Добре, хора. Хора, това беше the end of the видеото. Ако обичате това видео да се абонирате на канала, да давате един лайк и да, чао!